Специален поздрав от Пепи от град Кнежа. Поздравява неговата жена Елена. Също за неговата прекрасна дъщеричка. Също така за неговия прекрасен дядо, да е жив и здрав да хиляди. Също и неговата баба, Господ да ги благослови. И само топли пожелни от Пепи, град Кнежа. Шорманга, ракия, Ромнио, Елено. Шорманга, ракия, Бареловека, Анава, Ромнио, Елено. Ета бут буки кърдем, Барелове ме Анава за моята жена Елена. Айде, Елено, Яша, Пепи от град Кнежа казва: няма кой да ме събори, щом жена ми е сме. Яша, Пепи шампиона. Абе, прала Пепи, тусан машина, ни каске лошо, ни керела попрало Пепи. Айдише, Ромнио, Елено. Мръшавенга пява, мрът хагарнише е Борислава. Familia Romnie Eleno, Shora menge pimos te pias, amare chavenge. E Borislava от Елена, Пенела, Гордею Пепеске, Ромеса от Елена за Пепи, като ай Пенела. Авел Састо, Зурало, Мрором, Бутманген, Амасар, Лесте, Нашти, Авен. Пепи, машината си само ек.